Ало? Ало, здрасти. Абе, сега се чух с Илян относно развалянето на тези споразумения. Да. Обаче аз току-що излязох от изпита и е 3:30. Да бързам ли да се прибирам или можем да го оставим за понеделник? Ти кажи. Не знам, чакай да говоря с него, да го наберат и заняга му. Да бе, ние до сега говорихме, но той каза да те питам тебе, нали? Дали да бързам или да го отложим. Много е важно, тази спогодба пред нотара си става или не. Аз нямам представа, чакай да му звъна на този маймун. Да бе, защото ако трябва пред нотариус, трябва някой нотариус да ни изчака, защото то си е час и половина път. Да му звъниш, че обаче. Окей, айде.